моят YouTube. Днес ще играем Clash of Clans. Само че почнах да записвам този клип, само че нещо се провали и се разбих много малко. И после някак си ми се изтри. И затова го почнах от тук. Не съм почнал от други дни, а от днес. И така, сега си довършихме. Сега тези огради не знам къде ще ги слагам още. И така. Поне да заградим нещо. Това и там ще го хвърлим. Това не дава нищо. Ако го гледат поне 50 човека за 2 седмици, ще почна много честно да гледам, да правя клипове на Clash of Clans много често и на подобни игри. Поне ако събера 50 гледания на този клип. Той ще е към 15 минути. Или 10. Значи тук. И тук това. Добре, сега да вземем оградите. Не така. Добре, сега да ги вземем. Мисля, че ще сваля FIFA 15 на телефона. Ако има много места. И няма да ми изстигне поне за тази защита оградите. Не. Дори парите не стигнаха. Добре, сега да си купим. Ето така. И вече ни трябва да станем толкова 3. Трябва. Значи да се сложим. Сега. Няма да се влизам, защото съм влизал в акаунти. Вече. Тук да вземем постиженията. Имаме отключени нови неща. Сега да си купим всичко. Да купим и сега трябва да ако поне съберем отворя кланка 100 Рея и Р, не знам защо този клан е направен. Сега ще влезем в един клан, за да не гледам там хубави неща. Ако видя, че са донейтвали, да, или са киквали. Да, веднага да гледам тук донейти. На 5 левел. И сега да си накупя, да купя, да си. Бързо. Така. И направихме защитата още. Не вземам пари за мортар. Мортар ето тук да го оставим. За 8 часа. Няма да си изхъбя всичките. И сега поне да не. Мога да влезна в един клан. Значи. Да.
тук ето. Само, че по-добре не влизайте, много е слаб. Искам да видя колко се е провалил. Но не. Няма да го гледам. И не, това не. И това трябва да е план. Сега трябва да го вземем. Тук. Така. Сигурно брат ми вече крещи. Да. Тук да е Арчер Тауъра. Тук. Не можем още един. И поне да заградим мортара. Така. Тук да сложим две бомби. Оп. Оп. Имаме постижение. Тук да си влизаме. Не, това няма да го гледам. И сега тук да сложим колекторите, защото те не са много важни. Само, че понякога ти се преместиш. И това беше от мен. Да